Добре дошли в канала Щипка Любов. Днес ще ви покажа една любима българска рецепта. Роло Стефани. Много сочно, с богата плънка и коричка с запечен златист кашкавал. Вижте го колко апетитно изглежда и отвътре. Наистина с много богата, сочна и вкусна плънка. Хайде, нека да го направим. За рецептата ще са ни нужни кайма, яйца, 1-2 моркова, стерилизирани краставички, глава лук, 2 филии хляб, подправки и малко кашкавал. Ще започнем първо като си нарежем морковите, защото ще трябва тях да ги сварим предварително, преди да започнем да навиваме и оформяме ролото. Режем морковите на тънки пръчици, ето по този начин. Заедно с морковите ще си сварим и 5 яйца. Аз моите съм си ги сварил предварително. След като нарежеме морковите, ги слагаме в касерола с вода, осоляваме леко и слагаме на котлона да се варят докато леко поумекнат. След това започваме подготовката за каймата. Нарязваме си една глава лук, много наситно. Аз ще блендирам в блендер. Ако желаете, можете да я настържите и на ренде. Идеята е лука да бъде нарязан много наситно, за да не се усещат парчета в каймата. Просто пусне аромата си и да се разтопи при печене. Ако оставите лука на по-едри парчета, той може да спомогне каймата да се разпадне или да се разпука самото роло по време на печене. След като сме си нарязали лука, ще си подготвим и краставичките за пълнежа. Тях също ги нарязваме на пръчици или жулиени. Ето по този начин. След това ще си накиснем 2 филии хляб във вода. Докато те накисват, ще започнем да вкусяваме каймата. И към каймата добавяме наситнения лук, 1 цяло яйце и от второто яйце ще добавим само жълтък. Белтъка ще си го делим, с който на по-късен етап ще намажем ролото Стефани. Вкусяваме каймата с черен пипер, червен пипер, чубрица, ако имате и ситно нарязан магданоз. Който обича кимион, може да добави и кимион. Тук ще добавим и около 30-40 грама галета, която ще поеме влагата на каймата и ще направи по-плътна. Ако ви е по-лесно работи с по-гъста кайма, сложете малко повече галета. Сега отсеждаме 2 филии хляб от водата и добавяме и тях към каймата. След като сме отседили хубаво хляба и сме го добавили, започваме да месим каймата много добре. Каймата за ролото Стефани, приятели, трябва да се умеси наистина много добре. След като месите, е хубаво да оставите в хладилник и за около 1-2 часа да престои, стига да имате тази възможност. Каймата вече е умесена доста добре и е придобила един леко желиращ се вид. Вижте колко е еластичен и как подскача. След това си подготвяме тавичката. Намазваме с малко олио
Ето и морковите вече са готови, сварени и омекнали. За да ни е по-лесно, ще използваме найлон, с който да сгънем рулото с тефани. Върху един найлон с намаслени ръце отделяме каймата и я слагаме върху него. С помощта на найлона ще разточим каймата на лист дебел около 1 см. Ако ви харесват моите рецепти, приятели, подкрепете ме мен и канала ми. Харесайте видеото, споделете го с приятели и се абонирайте за канала Щедра любов. Това ще ми помогне много и ще ви бъда много благодарен за подкрепата. Ето вече сме оформили каймата върху найлона на правоъгълен лист с дебелина около 1 см. Върху каймата започваме да редиме сварения морков. Редим плънката в средата на листа кайма. След това подреждаме сварените яйца и около тях ще наредиме и пръчиците стерилизирана краставичка. За това количество ви е необходимо кайма половин килограм. Аз замесих малко повече, като си оставих половината, защото ще ми трябва за друга рецепта. След като сме подредили и краставичките, много внимателно с найлона загъваме каймата с плънката на руло. С найлона това става много лесно. Постарайте се да сгънете рулото доста стегнато, като го притискате и оформяте. Ето виждате как го правя аз. След като сме оформили вече рулото, с помощта на найлона го прехвърляме в тавичката, която е намаслена с малко олио. Много внимателно го обръщаме и премахваме найлона от него. С ръце, намазнени с олио, го оформяме допълнително, ако има нужда от това. Сега идва ред и да го намажем с белтък. Белтък, който си оставихме по-рано, го разбиваме съвсем леко с вилица, така че да ни е лесен да го размажаме по рулото. С четка размазваме белтъка по повърхността на цялото руло. Именно белтъка ще стегне каймата при печене и няма да позволи тя да се напука и рулото да придобие стегнат и красив вид. След като сме намазали много добре рулото с белтъка, го поръсваме с останалата галета. Не слагайте прекалено много галета. Просто напудрете рулото с галетата. Все едно пудрите кек с пудра захар. Слагаме рулото да се пече за около 10 на минути. През това време си настъргваме и кашкавала на едро ренде. След около 10 минути печене, рулото вече се е стегнало и го вадим от фурната, за да го поръсим с кашкавала. Вижте колко добре изглежда, дори без кашкавал, но то все още не е допечено. Сега поръсваме обилно с кашкавал цялата повърхност на рулото и след това го връщаме във фурната да го допечем за още около 15 минути. Печем рулото на 180 градуса. Общото време за печене е около 30 минути. Ето го, вижте колко апетитно изглежда.
с невероятна златиста коричка. Сигурен съм, че искате да го разрежем и да видим как изглежда и отвътре. Ето вижте го, колко богата и сочна плънка има. Орлото е готово за сервиране, приятели. И не забравяйте, сервираме с щипка любов и добро настроение. Ви е харесала рецептата? Абонирайте се за канала ми и харесайте видеото. До следващи вкусни рецепти!